Почва на запис. Да! Така, какво става, хора? Днес в това видео ще ви покажем сървъра, до който до сега го строяхме. Хайде. Аз съм Наню и Миро го строяхме. Да, той се кръсто Иван 11 заради скина, пък аз съм Наню. Да, обаче скина ми сега в момента не действа. Да. Така, Значи... от тук сървъра е направен от Иван 11, това съм аз и Наню. Това трябва да го щупим, да. Защо бе? Следвай лампите. Пишеше следвай пътеката. О, добре, после го правим. Не знам, защо го направих. Да. И сега да отидем там. Хора, ако слуша една музика, това е... Също съм пуснал музика. Да, не си е пуснал музиката. И сега продължаваме напред и като продължим... надявам се за сега това да ви хареса. IP ще има в описанието, името... каквото искате, защото името... Името просто няма го името. Ние не сме написали името. Да. Така, този чудотан аз го направих. Да. Не ви доста време да го направя. Паркура после ще го покажем. Да, паркура. После това е PvP. Чай малко. Не, после ще покажем. Добре, аз записвам. Така, ето тук е PvP. Значи от тук влизаме. Ето тук ви са брони. И тук са червените. И има стативи. Чакай, аз тихо малко, аз трябва да махна звука на... Къде се маха звука на това? Това е лабиринт. И значи не можете да... Трябва да намерите подходящия път. Ох, зепи ми град. Опа, Наньо, попаднах ти в трапа. Видя ли? Попаднах ти в трапа. Човек, да напуснах нещо на корейски или пък, защото смених езика. Не, човек, играч ще ми крашне! Не! Всяко играч ми крашне, трябва да спирам клипа и всичко. Ох, оправи се! Ох, леле. Карай ме това. Спокойно, а мене ще ми крашне играта, не знаеш, че сървъри си стои. Ще да слагам надписа RIP Minecraft. Чакайте сега аз да намеря пътя. Окей. Там е тук. Сам ли беше? Не. Добре, чай. Да, не облетох се в нашия си лабиринт. Добре, хора, ето тук това са червени ето го и тук когато влезете, ето тук. Ето тази идея с факлите беше моя. Когато влезете тук има един трап, който не можете да минете. И да, трябва просто да заобиколите и да, това честно казано. Тук също има затънтено. По-натам, като отидете... Както виждате, има много... Как беше тая дума, сега не мога да се сета. Значи тук слизате в... Факлите беше моя. Тук слизате идеята беше на Миро за факлите. Та ето тук аз реших да направя енчантник тейбъл, ако дойдете тук, енчантвате си оръжията и бронята, ако искате. Да, и чакай аз да излеза. Добре, дай затънвай. И тук пише, разбира се, PvP. Добре, чакай да изключа. Тая идея така да го направим да изглежда по-тъпо, така че обикновена буква беше моя. Добре, чакай. Сега ли да показваме паркура или... Да, няма какво друго показваме, така че... Да. Паркура почва ето... Дай аз да я обясня, защото ти го спиша. Ето тук паркур, пише дори паркур с големи букви. И нали вече почвате ето тук. Добре, ела. Ето тук почвате, ако паднем скипваме направо. От тук идвате. От тук като дойдете... Аз просто ще цъкна спейса и ето. Да, ето тук да се качите. Качвате се нагоре. Да, качвате се и има... Значи тук взимате една от тея. Вара на скоростта, да. Изпивате. Скочи и скачате в това и това е Рейнбоу. Има още едно, това там. Има табелка, на която пише отиди до сигнала. Го там сигнал. Отиди до сигнала. Да. Айде ще показваме Наню какво прави в момента. Тук този паркур е малко тролърски, така да се казва. Аз го правих. Да. Идеята за облак беше моя, ама Миро построи облак, който е перфектен. Даже и това аз го направих, защото ми се струва така подградивен сигнал. Да. Между другото това е бахти за будущата истина и така. И си казваш, аз падам. Добре, ето тук... Запутваща истина. Да. Тук, чакайте само да си взема мляко.
защото да го спра се това. нападате хора, вие си седите на едно место. Да, ето тук продължаваме с другия паркур, който е облачен. Добре, първо моята част ли ще покажем или твоята? Айде първо моята, защото моята е по-близо. Окей, значи тук има два пътя, едното е моето, другото е на Миро, нека сега да отидем към на Миро. Тук, както виждам, че е сложил да скочиш и И трябва да скачаш. отделите едно Омага, човек. по-чест. Да. Омага. Дропър е това. Да. Дропър. Значи, моята част започва ето тук, Да. скачате, тук също И пак. тук вече има стълби, защото много трудно може да го скачате. Ето даже И пак аз падам. И аз го направих. Добре, щом го си направил. И аз го направих. Това също И е. сега от тук, тук е едно много тролско. Да, това тук е едно от най-тролските неща, които е в мапа. Добре, изчакай да направя един. Ако създателите на Ghost MC кажат, че ги копираме, да, копираме ги, защото просто идеята беше много брутална и това не е копиране, защото... и ние да я Да ти направим. кажа нещо, това не е копиране, защото всеки сервер има такова. Добре, аз това ще го скипна. Тук има един... Не, джъмпа, големия е, той е тук. Преди малко. Тук скачаш, идваш тук. Трябва двойка човек. Не, аз го направих. Къде? Имам доказателство с клипа. Тук пак също, джъмпвате. Не! Джъмпвате. Ето го един от големите джъмпове. Най-големите джъмпове. Дори не трябваше да правя тук. Тук е просто обикновено. Да, и тук. Да, след това се качвате нагоре. Дай да обясням. Чакай, ако се чудите, че гласа ми се чува много по-добре, това е, защото имам... Да, тук се качвате страшно много нагоре. Качвате се, вие дори сте на тоботите и трябва да скочите тази дупка. Скачате, цак и се дигате тук. И сега почвате по дъга. Да, тук има един супер гаден джъмп, това е ето е, където трябва да скочиш на розовото. От кафявото, от синьото на розовото и от кафявото на зеленото. Макар че аз го правя. И най-гадните джъмп. Мене най-гадния ми е това тук. Е това. Само да ви кажа, че сървъра още не е готов, така че аз ще направя клипче. Аз правя. Аз и Наню ще направим клипче, когато сървъра вече е завършен. Паднах. Този паркур, да, малко. Знаеш какво, няма да слагаме IP-то и това ми ще го сложим, когато довършим сървъра. И ето тук, разбира се, В описанието долу ще сложа правилата. Спазвайте ги. Ако Да. не спазвате, Бан или първия кик. път кик, втория път бан. И не е определено за колко седмици. И ето тук това е последното блокче, още да сме го довършили на там. Така че тук е с една дума DND за сега. Тебе, което най-харесва от всичките постройки? Всичко. Да, така. Мене ме кефи е това, където го направих голямия рейнбоу, защото това беше преди в миналия ни сервер, но той не го крашваше. Това беше моя идея. И това е... Хора, преди решихме с Наню да направим някакво клипче за един сървър, обаче този сървър през 15 минути крашваше, защото се бъгваше там нещо. И накрая решихме, айде с хамачето си направим един сървър да не... Хора, вие... С хамачето няма да стане убаво. Я викам, дей да пробваме да стане. Хора, В момента сме с хамачи. Да. Но за вас няма нужда да сте с хамачи. Да, вие само IP-то търсите и това е. Вие само IP-то търсите. Името няма смисъл да го сменяте, просто то си е обикновено. Майнкрафт сервер, да, и това е. Това се трябва да го махне. Добре, това... Това се Добре, така. Това се трябва да го махне. Аз си мислех обаче лабиринта в PvP арената да го направим. Както си. Данио. Да, чай малко, аз си сменя музиката. Помислях, че ми крашна интернет. Спокойно. Окей, това ще е малко по-дълъг джъмп. Това е от тук първия рейнбоу, който направих. Добре, мамка, това музика да взиме. Имам си музика, не ми е нужно още една. Стига, усилвай! Добре, спря. Аз съм си изключил моята музика. Хора, пишете какво друго искате да направим сервера, защото все пак вие ще играете в него.
За Skywars обаче не знаем дали ще... Може да го направим, но само че нямаме идея как да се телепортираме там. Мисля, че аз просто проверя в интернет. Как да се телепортираме до... Да. Хора, админи, да кажем, защото... да кажем, аз в момента, ако напиша gamemode 0 и няма да ми го даде, защото от тази конзола мога единствено да включвам команди като day, night и всички команди. Ало? Тук съм. Добре, паркура малко ще го обработа, да стане малко по-труден. Добре, защото съм правил такива тъп паркури преди малко. Аз вече сложих тук това следва пътеката и просто минавате през пътеката. Да, то дори там... Ако купите блокчета, ние ще си направим дело в сървъра правила, после ще ги направим след клипа. Който не ги спазва кик или бан, не ни интересува. Сега искам да ви кажа, че максимум хора в този сървър... 20 не го съм променял. Да, повече от 20, то тъмън човек. Моите и твоите абонати ще се редуват кога да влизат. Не, то... Аз поне ще го направя на 30. Само да пиша. Да. Даже ако искаш, може да го направим на 35. Да, сигурно. Или не, чакай, аз нали имам 15 абоната? Да, аз имам 14. 29. 30 точно. И ако някакъв там джойне. Все пак не ще кажем и на приятели. Аз ще кажа на някой приятел. Да, и аз. Хора, да знаете, че това село, където сега е тук, ще го махнем, защото мисля, че е грозно. Да, аз забравих да ти кажа, имам една идея да направим такъв квартал и с този квартал, да кажем там да живеят хора. Купуваш си къща, определена къща, или пък даваме ти материали и ти строиш каквато искаш къща. Всъщност ти знаеш ли, че можем да направим такова отделно място, където хората да си строят каквото си поискат. Ама няма да ги правим на геймод. Нали знаеш? Да, верно. Ще им даваме материалите, ще строят къща където искат. Ама да не е при игрите. Хора, ако намерим някакво ваше блокче поставено, защото ние знаем къде сме поставили блокче и такова. Също така да не се пак трябва да го клирам. Да кажем... Чакай само да клирам, защото не ми е трудно да пише и да говоря. Хора, искам само да ви кажа едно нещо, което... За правилата. Много повтарям. Спазвайте правилата. Не ги ли спазвате, вече знаете, след това няма постоянно да... Да, аз ще да кажа. Нямам идея. Сгубих си мисълта. Най-нео забравяш от възрастта. Значи ти на 11, но забравяш от възрастта. Мой човек, ама... Забравих ли мисълта, защото... Аз на моя рожден ден забравих, че имам рожден ден. Чайте, аз ще намеря как... Чули ме, Наню? Да. Аз на моя рожден ден да забравя, че имам рожден ден. От възрастта, защото станах на 12 и вече от възрастта. Човек клиер ли си? Омага, човек пише клиер. Клиер и там става нещо. Добре, голяма работа, какво те интересува, дай сега да ти сървъра, какво ще да се... Добре. Спалнера винаги ви спалва на едно и също място.